Криси, какво правиш те? Цигари, Яко! Яко! Ние окажаме! Мъчета! Така! Пускам на живо! Това те снима фото, гледаш фасове! Не е верно, бе! Аз бех там, бе! Миро, как е? Не моля, пичка! Снимах те! Дай, тук са. Сега да им поляваме сега. Там е бътнета на рожден ден. Нещо ме каже. Тук стигнахме. Ето ги. Виждате? Ето. Тук е на Канкури колата. Сега облежаваме се натам. Тук са всички, но ние сме такиви. Не сме богати, не сме такиви. Може имаме си пари, обаждаме се. Магазина заключа. Виж. Да кажем, що е заключил магазина. Камерите и всичко. Ето ги нашите приятели. Сега не видиш нашата кола. Ела ги. Аз съм убих. Цигари, сладки работи. Тук бири прода всичко. Тук къде бехме пили малко. Пак не прати въобще. Сега бе ми кажи ви най-добрите ми приятели. Тези. Идвете. Трябва да видим какво е това. Фасове? Добре. И минаваме хора. Видели каква вода? Няма да не е чисто. Ама не е чисто. Магазина не е заключил. То виж колко. Предаха надолу. Имаш ръчета? Не, ти скажи ми. Каже. Аз биро има ли? Няма. Сега е там къде беше. Да, така. Камен ноши. Те едно момче. Ето барчето къде пушат. Барчето къде пушат. Много е тъмно. Ето барчето къде пушат. Ето минаваме нашата кола. Елате, приятели. Сега ви кажем, тук ние сме в центъра. Тук сме. Къде сте, бе? Ето, Криско, ти че ми